Здравейте, скъпи родители! За мен е голямо удоволствие, че тази вечер отново можем да разговаряме с вас. И то по една изключително интересна тема. Какво представлява имунотерапията и по-конкретно алерген-специфичната имунотерапия? За какво точно ще си говорим тази вечер? Всъщност първо ще ви обясня какво представлява имунотерапията, кои са подходящите пациенти, при които ние избираме, как подбираме тези пациенти, как точно се провежда, колко дълго се провежда, колко е ефективна и колко е безопасна, особено при лечението на нашите деца. Какво представлява имунотерапията или алерген-специфичната имунотерапия? Известен факт е, че алергичните заболявания растат и тяхната честота ще продължава да се увеличава през следващите 25-30 години. В настоящия момент повече от 20% от хората страдат от алергичен ринит, а детската бронхиална астма е с честота около 10%, т.е. всяко десето дете у нас боледува от бронхиална астма и това е прави най-честата хронична болест в детска възраст. Обясненията за нарастването на алергичните реакции и алергичните заболявания са много и разнопосочни. Какво можем да направим ние? Можем ли да стопираме тази алергизация на хората? Можем ли да накараме нашата имунна система да спре да разпознава нормално съществуващи в околната среда неща като толкова страшни и животозаплашващи алергени? Всъщност, алергичните реакции представляват точно това. Една свръхмерна, неконтролируема, патологична, погрешна реакция на нашата имунна система към неща, които нормално съществуват в околната среда. И целта на алергенната имунотерапия е точно тази. С постепенно покачващи се дози от съответният алерген, към който съответният пациент е алергичен, ние караме нашата имунна система да създаде толеранс, т.е. да спре да реагира на този алерген като нещо толкова страшно и чуждо. Алергенната имунотерапия има доста дълга история, тя е вече повече от 100 години на пазара. Първоначално тя се прилагаше под формата на едни подкожни инжекции, които бяха доста неприятни като изживяване, защото бяха свързани все пак с манипулация, която е болезнена, което предполагаше и често посещение 2-3 пъти седмично в определени схеми, но съответни звена, където да се направи, да се постави тази инжекция. В последствие започнаха да се търсят варианти, при които имунотерапията да бъде много по-лесно осъществима, много по-достъпна, много по-малко да са страничните ефекти и съответно повечето пациенти да могат да се придържат към това лечение. И в търсене на такава имунотерапия, на такъв вариант на имунотерапията, се стигна до идеята не може ли тя да се предлага под формата на капки под езика или на таблетки под езика, т.е. да бъде прилагана през устата, а не да се слага под формата на инжекции. И така в последните години се разработи и така наречената сублингвална имунотерапия, която съществува под формата на капки или под формата на таблетки. Кои са всъщност заболяванията, при които ние успешно я прилагаме? Първото и най-честото заболяване, както казах и в началото, това е алергичният ринит. Когато алергичният ринит е целогодишен, тогава в неговата патогенеза, т.е. в неговите причинители са най-често нещата, които са ни в дома. Това са акарите в домашният прах, плесените, домашните любимци. И тъй като акарите в домашния прах са нещо, което много трудно можем да отстраним от нашите домове, ето къде е мястото на имунотерапията. Тоест ние започваме тогава, когато пациентът е подходящ за тази имунотерапия, когато лечението не се провежда достатъчно ефективно с другите средства, каквито са противоалергичните таблетки, противоалергичните пръскала за нос, тогава, когато пациентът има странични ефекти от тези медикаменти или в които просто не желая да се лекува по този начин, иска да направи нещо по-генерално за своето алергично заболяване. Все пак, за да бъде така ефективна имунотерапията, ние трябва да изберем наистина най-подходящите пациенти, а кои са те? Първо, това са пациенти, при които наистина имаме доказана диагноза.
Тоест, че наистина става въпрос за един алергичен ринит. Как се доказва алергичният ринит? Чрез кожно тестуване или чрез откриване на антитела към съответните алергени в кръвта? Какво трябва да имаме предвид? Не винаги положителните реакции при кожното тестуване или намерените антитела в кръвта имат някакво клинично значение. Човек може да има антитела, да речем, към котка, но той да не реагира на котка. Тоест, освен, че трябва да докажем чрез кожно тестуване или чрез определяне на антитела в кръвта алергичното заболяване, това към каквото е алергичен съответният пациент, трябва да има и абсолютно съответствие между неговите клинични изяви и това, към което е алергичен, показано при теста. Това особено е подчертано при хората с поленова алергия. И понеже сме в разгара на поленовият сезон, така или иначе пролетта вече е факт, навън е зелено, из въздуха има изключително голямо количество полени. Между другото, в момента е пик на полените на брезовите и някои от широколистните дървета, като ясен, леска и други широколистни. Така че пролетта е нещо прекрасно, но за хората, които страдат от поленова алергия, тя може да се превърне в един истински кошмар и да протича с непрекъснато сълзене, зачервяване на очите, дразнене, сърбеж и тикане в носа, постоянен воднист секрет. Така че при кожното тестуване, ако съответният пациент покаже алергия към тревен полен, който е най-честият, и към житен полен, то ние при имунотерапията, когато избираме дали да я започнем точно с тези полени, към които той е показал при алергия при тестуването, задължително питаме и родителите на нашите пациенти или самите пациенти, ако са в по-голяма възраст, дали всъщност той реагира на тези неща. Дали когато е на зелено, на парк, на трева, на ливада, се появяват тези оплаквания и обратно намаляват, когато престоява в къщи, намаляват в затворени пространства, в дните, в които вали дъжд, който измива атмосферата от полени. Така че първото условие е да имаме доказана алергична диагноза чрез кожен тест. Второто условие е да има, разбира се, пълно съвпадение между оплакванията на пациента и това, към което е алергичен. Третото условие е възрастта. Имунотерапията се препоръчва при пациенти над 5 годишна възраст. Има опити и при по-ранна възраст, но така или иначе за минимум ние приемаме 5 годишна възраст. Всички пациенти над тази възраст могат спокойно да започнат имунотерапия. Ако пациентът е алергичен към едно единствено нещо и неговите оплаквания са ясно свързани с това нещо, тогава решението е много лесно. Да, алергичен съм към полени, треви и правя имунотерапия към треви. Това значително ще ми намали оплакванията и ще ми намали и нуждата от лечение. Ако обаче пациентът, това е, разбира се, идеалният вариант, когато пациентът е алергичен само към едно единствено нещо. На практика обаче пациентите никога не са алергични само към едно нещо или те имат алергизация, да речем, към няколко от тревните полени. Имат едновременно с това алергизация и към акарите в домашния прах. Ако имат домашен любимец, много вероятно и към него. Т.е. те са алергични към 4, 5 или повече неща. Тогава ние много прецизно трябва да изберем с много подробната анамнеза, т.е. разговор с съответния пациент и с неговите родители, за кое да започнем имунотерапия. Кое всъщност е това нещо, което най-силно предизвиква оплаквания от пациента? Дали те са целогодишни и можем да ги свържим с домашния прах, или те са предимно сезонни и можем да ги свържим с някои от поленовите алергени? В някои от случаите е възможно да се наложи да правим имунотерапия едновременно и за две неща, и за полени, и за акари. Дали те ще бъдат едновременно провеждане, дали ще се проведе първо едната, след нея другата, това също се дискутира и се решава при съответният пациент в съответният конкретен случай. Хубавото е, че ние имаме възможност да изготвим индивидуално алергените за всеки един от нашите пациенти. Можем да правим миксове, работим с водещи лаборатории в света,
Така че можем наистина да избереме най-добрата комбинация, най-подходящият алерген за съответният пациент, така че да намалим значително неговите оплаквания. Друго условие за провеждане на имунотерапията е тя да започне, разбира се, достатъчно рано. Ако говорим за един полемов риноконъктивит, тогава колкото по-рано се започне тя, толкова е по-ефективна. Защото това е принцип, който по принцип, който важи въобще в живота. Когато започне имунотерапията на 3-4 поленов сезон, тя е по-ефикасна, отколкото е започне на 7, 8 или 9 сезон. Затова, защото тогава промените вече колкото по-късно се започне, толкова по-голяма е вероятността промените в тъканите от алергичното възпаление да са по-сериозни, толкова по-голяма е вероятността алергията е да е разширена към повече алергени, толкова по-голяма вероятността е човекът вече да има и симптоми на бронхиална астма. И ето това е един ключов момент, който нас алерголозите много ни вълнува, който вълнува, разбира се, и родителите на нашите пациенти. Дали дете, което е с алергичен ринит и при което е известен факт, че вероятността да направи и астматични пристъпи към този алерген, т.е. заболяването от алергичен ринит да еволюира в астма е 50%, можем ли да направим нещо така, че да спрем тази прогресия? Можем ли да спрем еволюцията на болестта от алергичен ринит към бронхиална астма? Това наистина си струва да се опита. И начинът, по който ние наистина можем да превключиме, да спрем болестта, да я стопираме, да я модифицираме, това е всъщност имунотерапията. Да, всички други лекарства, които работят при алергиите, като противоалергичните таблетки и сиропи, противоалергичните пръскала, които се използват локално в носа, инхалаторните противоалергични медикаменти, инхалаторните кортикостероиди, антихистамините и така нататък, те лекуват симптомите на болестта. Но ако може ние да започнем преди още да се появат симптомите, ако можем да накараме нашата имунна система да превключи и да спре да реагира така страшно на алергените в околната среда, това би било добре. Така че една от причините да започнем имунотерапия при нашите пациенти с алергичен ринит е и това да стопираме, да модифицираме болестта, да спрем еволюцията на алергичния ринит в бронхиална астма. Как стои въпросът, ако пациентът вече има бронхиална астма? Можем ли да провеждаме имунотерапия и ще му помогне ли тя? Да, можем, но не като монолечение, т.е. не да разчитаме единствено на имунотерапията за съответният алерген. Имунотерапията при хора с бронхиална астма е подходяща при тези пациенти, които имат лека до умерена бронхиална астма, тогава, когато също има доказана алергенна причина между астматичните пристъпи, причинно-следствена връзка между съответният алерген и астматичните пристъпи, тогава, когато ние вече имаме започнато лечение и към него добавяме и алергенната имунотерапия, така че да може да направим астмата по-лека и ако може въобще да се освободим от нея. Но в никакъв случай алергенната имунотерапия не се използва като самостоятелно лечение на това сериозно заболяване. Правили са опити за имунотерапия при атопичен дерматит, там където също имаме леки и средно тежки форми на протичане на атопичния дерматит и доказана алергизация към акарите в домашния прах. Има проучвания, при които при двугодишно лечение с имунотерапия, провеждане на имунотерапия с акари, симптомите на алергичният, на атопичният дерматит значително намаляват. Но не можем все още рутинно да я препоръчаме в практиката като нещо, което задължително трябва да се прави и работи. Опитвани са опити за имунотерапия също при пациенти с хранителна алергия, с алергия към пъстъци, към алергия към протеините на краве мляко. Резултатите са противоречиви и не еднопосочни същи. Също така, че основното приложение на имунотерапията се остава при пациенти с алергичен ринит и с алергична астма. Как се провежда конкретно имунотерапията? Най-удобният и най-подходящият вариант за нашите малки пациенти е всъщност сублингвалната, т.е. поставянето на имунотерапията под формата на разтвор или таблетка под езика.
Започва се с едни постепенно покачващи се дози, като всеки ден тези дозички се покачват, докато се достигне до една поддържаща доза и тя се поставя всеки ден, и това е обикновено, когато става въпрос за капки под езика. Това е първото нещо, което нашите пациенти правят, ставайки от сън. Много лесно, много удобно. Те сами могат да си поставят капките, не е необходимо да ходят в заведение и да се провеждат под наблюдение на медицинско лице. Понася се много добре. Всъщност това, което може да се наблюдава като странични ефекти, те са много леки, много бързо преходни в рамките на 15 до 30 минути след прилагането на тези дозички, е известен дискомфорт, известен сърбеж, леко подуване на мястото, където са приложени тези капки. И пак казвам, те са бързо преходни, в рамките на 20-30 минути изчезват тези оплаквания. Много рядко могат да се наблюдават и малко по-тежки оплаквания, особено в началото при въвеждането на дозите, на изграждащата фаза. Това могат да бъдат малко засилване на симптомите, да речем, на алергичния ринит, засилване на сърбежа, засилване на кихането, но са тези неща също са леки и преодолими. Продължителността на имунотерапията е между 3 и 5 години, като установено в много проучвания, че оптималната продължителност всъщност е 3 години. Когато лекуваме алергичен сезонен риносинуит или риноконъктивит, ние провеждаме имунотерапията в този сезон, като започваме още в зимните месеци. Добре е да се започне края на януари, началото на февруари и да продължи до края на поленовия сезон в 4 поредни години. Когато имунотерапията е за акарите в домашният прак или за алтернарията или за домашен любимец, тогава започването на имунотерапията не е от особено значение и тя се провежда целогодишно, като продължителността и също трябва да бъде 4 години. Какво постигаме с имунотерапията? Повечето проучвания доказват, че намаляват значително, с повече от 30% намаляват оплакванията на тези пациенти и съответно с около 60% се намалява и необходимостта от друго медикаментозно лечение в този сезон, каквито са противоалергичните таблетки, локалните антихистамини, локалните кортикостероиди под формата на пръскало за нос или капчици за очите. В едно проучване при деца, които са провели имунотерапия с алергичен ринит и след това е проследено след 3 години какво се случва с тях в сравнение с плацебо групата, е установено, че 4 пъти е по-малка частотата на бронхиалната астма при децата, които са провели имунотерапия в сравнение с тези, които не са провеждали имунотерапия, което доказва другата наша цел да спрем еволюцията на алергичния ринит в бронхиална астма. Така че тя е достатъчно безопасна, достатъчно ефективна и ако трябва да обобща, всъщност имунотерапията е, може би, единствената болест-модифицираща терапия, т.е. терапия, която променя еволюцията на заболяването. Тя има дългосрочен ефект, т.е. ние с нея целиме не да повлияваме симптомите в този момент, в тази седмица, в този месец или дори в този сезон. Ние целим един по-дългосрочен ефект. Ние целиме симптомите да бъдат повлияни в следващите няколко години, 7, 8, 10 до 12 години, този пациент да няма оплаквания от съответният алерген, към който проявява алергия. Имунотерапията е много лесно приложима в съвременният вариант под формата на таблетки и на капки. Тя се понася лесно, много е удобна. Всеки пациент се провежда сам в къщи. Минимални са страничните ефекти. Това е било една от целите на имунотерапията, когато е сублингвална. Тя да бъде безопасна за самия пациент, да няма странични ефекти. Тя е достатъчно ефективна и се провежда при деца над 5 годишна възраст, при които има строго доказана връзка между алергичният кожен тест и клиничните прояви. Така че всички пациенти, които имат съмнение за алергично заболяване,
които биха искали да направят консултация, да установят точно към какво са алергични, има смисъл това да се направи и то колкото по-рано се направи в хода на дадено заболяване, толкова по-ефективно ние можем да повлияем това заболяване чрез имунотерапия. Сега ще отговоря на някои от вашите въпроси. Деси ми задава следният въпрос. Детето ми провежда имунотерапия първи сезон. Ако е с някаква остра инфекция, трябва ли да прекъснем имунотерапията? Чудесен въпрос, Деси. Да, такива неща се случват. В хода на имунотерапията детето да заболее от някаква остра вирусна инфекция или от някаква по-сериозна болест. Ако става въпрос за остра вирусна инфекция, прекъсването на имунотерапията може да бъде в рамките на 3-4 дни. Тогава желателно е да бъде прекъснато, особено ако детето е с висока температура, с остри симптоми, да речем, на един риновирусна инфекция. Ако прекъсването е до 3-4 дни, след това имунотерапията се продължава там, откъдето сме стигнали, т.е. ако е единствено поддържаща дозичка от 4 капки по тисика, продължаваме от там. Ако се наложи прекъсване за повече от една седмица или 10 дни, тогава трябва да се върнем малко по-назад и да започнем отново с едни постепенно покачващи се дози, да речем от поддържащото лечение. Ако става въпрос обаче за сериозно заболяване, от типа на автоимунните заболявания, каквито са ревматоидният артрит или диабет или някакво друго по-сериозно, не дай Боже, злокачествено заболяване, имунотерапията трябва да бъде прекъсната, защото това е едно от малкото противопоказания за провеждане на имунотерапия, някакви автоимунни заболявания или неопластични процеси. Ваня, благодаря Ваня за чудесният въпрос. Детето ми е с доказана алергия към полени. Късно ли е да започнем имунотерапия в момента? Мъничко е късно, защото вече сме в средата на април. Добре би било следващият сезон, преди сезона, още януари да се срещнете с вашия алерголог, независимо кой е той, и да започнете най-късно началото на февруари имунотерапията, за да може имунната система да бъде подготвена предварително, преди започването на цъфтежа, за срещата с тези алергени. Виолета ми задава въпроса, може ли да се провежда имунотерапия към храни? Може, не към всички. За сега има доста опит с имунотерапия към пъстъците, защото знаем, че там алергичната реакция към пъстъци протича с фатален край. Това е всъщност най-честата причина за алергичен шок при хранителна алергия. Има някои опити за имунотерапия към краве мляко, но така или иначе данните са противоречиви, бихме могли да опитаме. Алергична са към котката си, възможно ли е имунотерапия и към котка? Чудесен въпрос, Йорданка. Можем да проведем имунотерапия към котка. Както казах, всъщност ние избираме много индивидуално към какво ще започнем, с какво ще започнем имунотерапия и можем да поръчаме съответният алерген за имунотерапия да бъде внесен и да бъде успешно проведена една имунотерапия към домашния ви любимец, който да, разбирам, че в един момент той става част от семейството и много трудно човек може да се раздели с домашния си любимец, така че да, правиме успешна и ефективна имунотерапия към домашния любимец, само тези алергени трябва да бъдат съответно изписани и доставени от съответната лаборатория. Благодаря ви за вниманието. Ако имате повече въпроси, с удоволствие ще отговоря и на тях, ако допълнително бъдат зададени в писмен вид. Приятна вечер и лек поленов сезон на пациентите, които имат полено при ноконъктивит. Довиждане!